Здравейте, група! Добро утро от Bear Grylls от Филибето. И днес отново на терен. Сега ще се опитам да ви покажа за любителите на витрогоновата гъбка. Днеска излянах да я потърся и тук намерих малко слука, да ви покажа как да я намирате и по какво да я разпознавате. Не знам така зад мен дали виждате хабитата. Ще се опитам да обърна камерата и да ви покажа и пред мен. Рано още. Просто едно поле. И понеже тук намерих няколко гъби и имам съмнение, че е витрогонова, искам да ви покажа и за вас. Макар че в момента не се вижда витрогоновия трън наблизо, то поне със сигурност корена му е отдолу, защото есента дори вече да е паднал и вятъра да го е отвял, тази гъба расте и единствено само в симбиоза и микориза с корена на витрогоновото растение. Иначе няма как по друг начин да излезе. Все още са малки, но аз бих казал, че тези са много по-добре, ако решите да ги консумирате. Макар че и по-едрите по-лесно се обработват. По какво лесно ще ги разпознаете? Ще се опитам да извадя една отдолу, за да ви покажа точно как седи къмто корена. Малко неудобно с едната ръка да снимам и с другата да ги вада. Така. Ето, вижте това. Тук отдолу в основата на пънчето на гъбата е коренът на растението витрогон. Тази гъба няма как да изникне някъде, където го е нямало този трън. Хубаво е, когато си набелязвате такива полета, да ги гледате още лятото, където вирее това растение витрогон, защото, както ви казах, дори в момента да не се вижда тук витрогоновия трън, ето витрогоновата гъба е тук, защото той е отвят от вятъра, понеже вече е изсъхнал, но корена си му е долу. Вижте, и много важен друг белег, забележете, ще се опитам така леко да фокусирам, неизбягващите ламели къмто пънчето. Това също е много сигурен белег за витрогоновата гъба. Да се видят тези неизбягващи ламели, които слизат по пънчето. Цвета може да е променлив отгоре на шапката, но гъбата е много специфична и няма как да се обърка, когато веднъж я срещнете. Също така пънчето не е центрирано спрямо шапката, винаги е на една страна и в общи линии така може да разберете за тази гъба. Всъщност има е така, като се поогледам, доста трябва да се поогледа, както ви споменах. Тя сега е в периода, който тук тепърва ще тръгва. Тук до тази седмица и другата седмица сигурно вече ще избое. И е хубаво да разгледате добре така видеото, в смисъл да чуете по-скоро обясненията, които ви давам, за да може тези, които не са срещали, да се срещнат и с нея. Поздрави за всички ви и успешен ден днес за гъбинга. Това беше. Всичко добро от мен. Чао и до нови срещи!